Централ DJ Радио представя проект "Ние знаем как да се забавляваме", част 1. Грешка и това любов не исках ти за нощи остана ден, се повтаряше за последно стига толкова, тази лудост трябва някога да спре. Сега ти казвам проба грешка, пак тук се върна, проба грешка, но ще си тръгна, тази грешка ще поправим за последно. Проба грешка, пак тук се върна, проба грешка, но ще си тръгна, тази грешка ще поправим за последно, да го направим. Предлага грях, извъни, щом отричаш любовта. Помена мой, аз ще ти дигна. Чуваш ли, унижена до край, само ти да се върнеш го правя. И като лека жена се предлагам, твърде безсрамно знам. Централ DJ Радио представи проект "Ние знаем как да се забавляваме", част 1, категория поп фолк хитове. Марабай DJ Екстаз. Мисля, че Централ DJ Радио е най-якото онлайн радио. Не мисля само аз така. Чуйте и какво казват другите. Ние обичаме Централ DJ Радио! Ние обичаме Централ DJ Радио! Слушай сега, моето момче. Ето така трябва да се говори на жена. Но модела тя на пазара, нова мода София кара, лъскава като от корица, лудница е. Всички нови екстри предлага, само по играчи си пада, забранена за аматьор.